So guys, аз съм Шейд и добре дошли в поредния ни Random Isaac Run. Днес ще играем с Jacob ESAO. До сега не съм ги пробвал. И причината да не съм ги пробвал е, защото знам колко досадни са. А именно трябва да се крижиш за два героя, да внимаваш да не те ударят с два героя, да опазваш два героя. Те искам ти да го вземеш това. Така. Като си мисля с тях да играя ангелски сделки. Така, бомба. Добре, ако получим бомба ще е найс. 6 straw bombs. Добре. Значи вземи го за сега ти. И си го играе. Така. Добре. Така. Ето още една от причините тези герои да са супер досадни. Във всеки един даден момент могат да се разделят и мувмента им става напълно и абсолютно рандъм. Това искам да го взема също. Въпрос е... Това ти гъс до гъс, така. Това е, че сам ще го убиеш, нали? Така. Ой. Control-Q, това можем. Добре, този бос сигурно не искам да го бия, затова Control-Q. Ти ли беше? Поех демидж, за да не му набие почти никакъв демидж. Аз си мислех, че ще го убия. Де ми закача геройчето. Това е досадно. Наистина не ги харесвам. Не са ми забавни. Тичай. Орбитал. Почерпи се един орбитал маняк. 3 пари, 0 бомби. Ай. 3 пари. Добре. Виждам само един възможен плей. И то е... Атака. Добре. Вземи си едно... Вземи си и ти едно. Вземи синето, вземи черното. Speed up. Браузи. Окей, и сега пича с синьото. Излиза. Тук нито един чест не мога да взема. Добре. Така, понеже имаме два героя, си мисля, че правилното нещо ще е да играем алтернативни етажи. Затова смятам да дойда тук, да направя така и да скоча. И другото нещо, което мисля е да играем дяволски сделки. Така, не знам с кой колко сърца имам. Не е болка за умиране. Така. Тук ще стана гав. Но. Допълнителни рискове отказвам. Ево на орбитала. Така. Включвай. Добре, сега... Това актив предмет е, да. Понеже ти имаш актив предмет.
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Моето момче. Дали не станахме силни току-що? Значи ти използваш така, а ти ползваш с Q. Добре. О, току-що станахме много силни. И с Space мога просто да пърдя. Добре. Значи Space пърдя. Добре. Ай. Така. Space пърдя. И се махат от мен. Отлично, отлично, отлично. Space пърдя и се махат от мен. Space пърдя и се махат от мен. Добре, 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 добре. Ето е, ето е, ето е. Той ни е играта. Той ни е играта с тях двамата. Няма какво да стане. Въобще няма търся и шоп. Лил Боб. Не съм ти фен, брат. Изобщо даже. Точно заради ето това не съм ти фен. Умрайте. Отичи, моля. Така. Speed damage, така. Ти се пича, който ще храним с damage. И сега влизаме тук, за да не получим нищо. Добре. Изчезваме. Няма да схъбим живот на празно. Не, отказвам. Добре, така, вече виждаме кой колко живот има. Така. Ако се наложи пърдим... Добре. А от тук е към Mirror Dimension. Интересно е как работи. Е, той ли да докосна се? Да. Уау. Никога не вижда се досетя. Така трябва да внимавам обаче. Така. Насам идвам. Не. Не. Полека. Спокойно. Спокойно, младешатък. Взимай сърце ти. Q. Да, добре. Да, Q. Добър карки. Те. Ако летим, като летим се върнем. Аз се знаех, че ще направиш. Аз се знаех. Добре. Няма. Така. Чакай, стой тук. Нямаме бомби. Язък. Дето се намествах. Така, добре. Полека. Така, спокойно. Само спокойно трябва да играеш вече. Къде не го виждам. Така, убихме го и него. Вече трябва само да играеш спокойно. Ключ, бомба, отлично. Тук няма тази работа. Шоп. Сякаш не ми се влиза, особено като нямам пари. Добре. Хайде ще ги цъкна. Бам. Само за да взема. Так. Добре, би трябва да стоят в Ghost форма. Така. Сега ти вземи синьото, ти вземи черното. И двамата имат холиманто, който мога да щупи. Три черни и сини. Добре. Добре. Той огън може. Так.
така. Въртим, за да ги разкараме за всеки случай. Леко. Леко. Така е точно това, което трябва да бим последен, идва да бим последен. Айде. Добре. Имам 2 бомби. Контрол. Да. Добре. Да чегят... я само Q. Така. Да чегят и да чегят. Как да скай? Как да скай, със сигурност е по-хубав. И получихме и спид. Добре. Как да скай и спид. И сега за тайната стай. Стой тука. Ти стой тука. Нито един двамата не пусна. Добре, влизаме. Excuse me. Не бе. Що? Спокойно. Плек. Така. Добре. Добре. Health Heals One Heart. Ще го вземем с тоя. И това ще го вземем с този. И сме бетон. Нямам бомби. Ама... Изкушавам се да продължавам да вземам двойни предмети, но нищо. Отново не получихме сделка, което не ми харесва. Така. Спокойно, брат, спокойно. Така. Само спокойно. Добре, имам 2 чегията. Бам. Не. Телепорт, Мъмс Фулт. Добре, предпочитам да се взема тази и той да вземе тая. Обърках, но нищо не е страшно, не е фатално. Комодър, не сърце, не уено да. Така, там трябва да внимавам с уеното просто. Ще ми взе цяло сърце. Алтернативните етажи, деца по-трудни ги минах по-лесно. Ти отичаш ли днеска? Ще отечеш ли? Сега е твой ред и сега е твой ред. Така. Вземи си сърце. Ти беше нагласено, аз ти казвам. Бях се наговорил. Стига де.
О, голямата стая, за там искам да се зареда крак да ская, така че... Там не мога... Не. Не. Ти не е... Ти е по-гадна стая от голямата стая, ако трябва да бъда честен. Ако мога да я оцеля тая. Така, какъв айтъм имаме? Tears Hinge. Изяли ми... Tears Hinge мултиплеер. Добре. Ще го дадем на твоя. Да. Той не е, ако някой дойде твърде близко. Добре. Нямам какво да търся там, значи. Идваме тук. Мега фати. Поеме, брат. Поеми. Я получих ангелска стая. Кой има по-голям късмет? Той е. Стринг карта. Добре. Какъв е шанс да ми даде нещо хубаво там? Айде, не ме разочаровай ангелска. Вай. Вай. 8 демидж. О, 20. Да, сете, разбрахте. О, да. Хубаво ми, добре. Стига сме се чудили. Атака. Не мисля, че ще успея за бос ръш, но не е страшно. Как да активирам сега да мога? Ето как. Разбрах как. Тук ще да е хубаво, ако имам как да скай. Ама вече не е страшно, защото имаме и самонасочващи се. О, вече въобще не е страшно. Хапчета не смятам. Надолу. Не трябва по-надолу. Кой? Как ми удари пича, бе? Беше много мръсно от твоя страна игра. Къде е? Играта вече се гагра с мене. Играта наистина вече се гагра с мене. Не смятам да чистя тая стая. Даваш ми хубав рън, за да ме тролиш, така ли игра? Добре. Така. Добре. Интересно е колко сме силни. Така, ти беше твърде рисково. Short speed, не. Ай, там го видях. Айде. Speed и short speed. Искаме да имаме short speed на този герой. Има шанс да хванем бос ръш. Трудно. Не, вече много трудно.
Даже не мисля, че ще успеем. Уй, ела тук, бе. Качалка. Нищо, той може да поема демидж. Няма да успеем с босраш. Ау. Тая игра този път съсипа на него. Nope. Толкова сме силни, ама... Спидем сега, различен ли, че постоянно се разместват? Не разбирам. За мен за да се размества, значи трябва да е различен, не знам. Та имаме как да скай готов. Оп. Хайде тече, така. Почерпи се. Double bombs. Не бе. Я закчиска бихме стринкт. Ай. Бързо. Не, изпуснахме бос ръш. Се видява, че го изпускаме. Колкото и да бързаме, it's too late now. Ето нищо не цели как да скай в момента е. Малко по-сериозно. Не. Даже не изпуснахме бос ръш. Имахме шанс. Имахме шанс. Да, спуснахме го. Има и такива дни. Щеше да е много добре, ама... Ови, не успяхме. Так. Стой, спокойно, седни. Седни, да поговорим едва. Нямаш интерес да разбирам какво мога да ти предложа и исках и щях. Оп. Така. Летене аз нямам. Имам 13 пари, които... Опа, не първо. Сами с това. И останалите вече може да ги дадем. Така, тук не мога да взема нищо. Не сме насам, тъжно. Нагоре. Това тъпото е, че изпуснахме бос реш. Така. Бам, контрол. Контрол. Вземи го ти. Никъде няма. Добре. Бам. Айде, майче. Не, събери екзодия. Така, събери екзодия така стои заедно. Още един удар и мама отича. Добре. Сега... Оп, застани тук. Тява тук. Отлично. Идваме тук. Така... Crimson for the room. Нищо не ми даваш, демек.
Нищо не ми даваш. Изчезваме. И отново ангелските сделки бяха по-хубави от дяволските. Тръгнахме да играем ангелски. Какъв беше този Random Mass Movement? Защо? Не ми хареса, трябва да бъде чест. Да, макар че Сатос не поема демидж, ама... Добре. Влизаме, пускаме. И оцеляват повече отколкото ми се иска. Да не съм нърфнал как да ская. Не. Добре. Кю. Там живот имаме, зато сме. Опа, така. Тук има... Не. Аха, добре. Тя не съм притеснен и изобщо даже. Оп. Айде. Така, хапчета. Не бе. Balls of Steel. Blood Donation Machine. Макар че... Смисъл? Така, продължаваме надолу. Пинове. Малките готини пинчета. Който реши да направи камикадзе в мен. Добре. Не ми хареса игра, ама... Ти си такава. Пина просто реши да се хвърли мъжки в мен. О, какво поех демидж сега? От какво? Кю. Айде, имам цяло сърце поне. Ако те стаи с такива герои, колко досадни са. Тази стая колко досадна е за такъв герой. Така. Не съм мога от себе даже. Имам 26 демидж с него, така че хубаво ми е. И причината, поради която печелим. Това ги разделих без да искам. Тук да лесно мога да се разделят един от друг. Не, внимавай. Ох, майко. Тази игра ще ме побърка. Так и так. Може. Добре. Как пак ги разделих? Искам да се зареда чарджовете преди да вляза някъде. Загубих си шанс за сделки и даже почнах да се легавя. Нищо, добре.
Добре. Айде. Защо? И получих делско. Я да се набия на стилоиди. Бом, даже и сърце ще получа. Така. Как не му явате? Така. И сега въпросът е, искам ли да жертвам това, за да получа плюс 2 демидж и половин черно сърце. И да размина книгите и да я дам след това на този, да може този да си набере някакви сърца. Склонен съм да го направя така. Да. Макар че... Как да ская добро. Не съм сигурен. Наистина не съм сигурен. Вече го направих. Въпросът е как да скай, който иска 4 или 6 за едно Eternal Heart. Давай. Правим те. Вземайте. Така. Така. И сега, ако имахме Character Sky. Так. Не бе. Вземете той, ти вземе той. Айде. Защото има повече късмет. Ой, той има енемец тук. Така, Не ми хариса. Изобщо не ми хариса. Много тъпи стаи. Ясно уникално тъпи стаи. Язък, че съм толкова 7 човека. Така. Той се взема по цяло сърце. До тук. Не ми дава. Ти имаш да късмет. Ще ни даде играта отново. Ще добре, спокойно. Хоп, така, полека, иде. Надолу. Няма на къде да дойде, той не стана. Така, 2 сърца малко. Дай, че положението е страшно.
Защо изведнъж съм толкова бърз? Така. И насам няма нищо. Телепорт Сезар туда шоп. Не знам, аз си знаех. Който е? Speed. Плюс Soul Hearts Immune to Creep and Dark. Так. Не, и двата е. Бам. Стане зад плаци. Так. Fire Raid, о да. Искаме Earth. Ще видим там. Искаме този Fire Raid. Да. Сигурно си искаме Fire Raid. Отлично. И двата получиха нещо, което им липсва. Тия стаи са досадни. Понеже винаги един ще стъкне. Дариха моя човек ли? Моя човек дариха. Добре, значи той означава, че в момента можем да дойдем да се върнем в аркейда. Трябва да внимаваме. Така. И да поиграем всички сърца. Предмет. Little Bomb. Това по-тъп предмет не можа ли да намериш? Тъй, вземи и това. И изчезваме. Абсолютно и изцяло от всякъде ни даде малумен дяволски предмет, което отново означава да играем ангелски от сега нататък. И това ще направя. Така. Бам. Го вземам с тебе. Black Heart. Добре. Бам. Аз зато го взех с него. В смисъл... И изведнъж почнахме да поемаме твърде много демидж с него. Бам. Нищо, добре. Така, сега влизаме. Пускаме Нейла. Защо? Защо не стана? Обърках нещо, бутон ли? Какво направих? Ой, амиго, объркал съм бутона. То беше Q, аз натиснах Control и Space. Съм си изхабил Control и Space. Не знам, картата най-вероятно. Така, натискаш Q. Така. Получаваме 4 демидж. Което със сигурност не е малко. Добре, Double Baby. Взимаме го. И се качваме нагоре.
Така. Насам. Усещам го. Може би не е било насам. Сега ще разберем. Да, не е било насам. Напротив, по-голяма гадория насам. Въпреки всичко изчистихме, живи сме, силни сме, така. Значи нагоре, насаме. Сещам ти, аз си казвам. Space. Не бе, тък му. Нищо. Нищо. Ето, почерпи се, внимателно. То се е доста на такива сърца, вече лошо. Нищо, поне има много те. Даже ще му пуснат пирона и сега. Да събере черни сърца, че положението почва да става тегаво. С тия рандом експлозии. Не трябва да сме тук. Тук ще заредим 2 чарджа, не искаме 2 чарджа, искаме един. И там обикаляме само. Така. Браво. Пускаме си Q. То е Space. Идваме тук, взимаме си това. Взехме го с грешния. О, боже, игра. Честито на победителите. Не беше такъв плана игра. Скамна, ма. Взимай. Много яко скамна игра. Много си лоша. Аз ги шотрам вече те. Значи сме на там. Контрол. Така. Са те самонасочващи са кукали, да? Sit down. Space. Ще объркам така с кой герой го вземам. Толкова добре вървяхме. Нищо, ще вървим добре. Нагоре. Така вече. Добре. Аз ти казах, че нагоре. Тук. Зърно познах. Не. Вземи колата, вземи. Искаме кил. Получаваме бонус демидж. Почваме да се бием. Бият ни рандама с демидж. Много се бием. Искаме да убием бебето. Искаме се в ъгълче. Отново ъгълче. Ъгълче. Честито Айзък. Така, Айзък е долу. Остана Blue Baby. Добре. Този етъм ми харесва. Бам. О, да. Взимай, брат. Кой? То сега стои по-напред. То с мидкливър не ми трябва. Охо, усещаш ли демиджа, който ти сипват, И златни ключове. Space. Так. Не, тук що станахме много силни. Наистина много силни. Така, идваме насам. Так. Тък му щеш да избухне. Лека е рандама скокал. Така.
Айде. Ще направим малко по-бавни, но не е проблем. Проблемът е сега, че не знам коя е моята кръв и коя е неговата. Зато ще стои в ъгълчето. Предмет? Не ме трябва той. Оп. Кой удари? Баш, този зет не трябва да удари. Пипна дебеля. Не. Така. Добре. Си късметлията. Не исках така нищо. Нищо. Така. Дейдет. Отлично. Пак дебеля пипнаха. А е момента, в който вземе сърце, почва да го бият. Не знам защо. 0,2 спид. Вземи малко стероиди, брат. Вземи стероиди, че... Давам го на тебе. Тук ни е боса, обаче ще дадем след малко. Искам да се зареда предметите. Стая половина още. Айде пъмпи. Опа. Леко, не мога да ги. What? Изи. Така. Влизаме, натискаме Q и ги съсипваме. Хайде. Бам. Влизаме. Натискаме Q и го съсипваме. Не, брат, не. В смисъл, ти беше до тук. Не знам дали знаеш, но ти беше до тук. Няма, даже няма да ти позволя да му отселиш. Отлично. Супер. Атака. Благодаря, че гледахте този епизод. Ако ви е харесал, ударете един лайк и заповядайте да се абонирате. Чао и до скоро.